Нинджаго, турнира на елементите, епизод 4. Оръжията. Още съм вързан. Зин, коя си ти? Аз съм Пиксел. Чакай, но ти си вградена в главата ми? Да, Зин. Трябва да се спомня. Пиксел, ние сме съвместими? Да, Зин. Сега трябва да си спомняш какво можеш. Добре. Да, успях. Турнира на елементите продължава. Веселба. Така. Сега, в следващата битка отново ще участва майстора на формите, защото вчера ме вдъхнови. И той ще бъде с образа на този срещу... Той беше с образа на този срещу който ще се бие. Уайт. Какво? Аз? Но днес ще бъде малко по-различно. Под различно, че има някакви странни избори. Добре. Сега елате на пистата. Значи, Лойд и Камил ще бъдат с коли. Останалите ще бъдете... няма да сте нищо, ще тичате. Гадост. И можете, който си поиска, да помага или да пречи на някой от двамата. Така. И само да ви предупредя още едно нещо. Последните трима на финалната обиколка ще бъдат елиминирани. Добре, момчета. Хайде. Да. Не трябва никой от нас да бъде елиминиран. Да, момчета, хайде. Така. Ето ви. Не кърти да откриета. Сега трябва да призовете вашите коли. Но аз не мога все още. Това е нищо. Я се отдръпни малко. Ето ми я. Лойд, ти обаче трябва да си призовеш оръжие първо. Добре, мога да опитам. Така, а сега е време да си призова колата. Стига бе! Това е направо супер. Вау! Ще те бия. Едва ли? Не знам, моята е по-голяма. Определено ще спечеля. Така. Време е да започвате. Сега ще ти видя сметката. Сега. И ти ще видиш. Сега е ваш ред. Тръгвайте! През това време всички се качват върху колите на другите. Сега трябва да измисля какво да правя.
Крайт, следващия път ще трябва да вързваме ниндроида с по-дебели вериги. Той много се е разкашлял този ниндроид. Болничък си. Още малко. Още малко. Да! Давай, Лойд, давай. Зелената нинджа печели. Охо. О, да, Охо, да. Да. И ето ги тримата елиминирани, освен майстора на формите. Така. Майсторът на природата. Майсторът на скоростта и майсторът на земята. Тун, тун, тун. В Ninjago City. Ние. Новата ми прическа ми харесва. Страхотно е. О, сега ще трябва да спася нинджите. Така, да взема самурайския шлем. Добре, готова съм. Сега да отивам. Старият реактивен самолет на Кол ще свърши добра работа. По-добре да сваля каската, защото няма да се събирам. Добре, да излитаме. Добре, тръгвам.